Здравейте хора, аз съм Опендъл на Хакер и с The Darkness ще снимаме на Kings Road. И започваме! Ай, прашните ми сега. Плейма. Сега целта ни в този клип ще бъде и да минем всички мисии на шампион, който ще бъде малко хард, и да вдигнем левела на The Darkness. Така. Ой, чакай ма, пич! Пичага! Хелп! Бягай! Абе... Бягай! Ще замре! Трепи, бягай! Не учи! То сгубихме! Още малко! Давай, хелп! Трепи! Дебел! Значи... Дебел! Хората ти са мислите на шампион. Не казвайте, че сме на бъщата. Умираме, няма Коледа! Чекнаш ли на колко съм? Бягай! Чакай, аз така. Остиги на мен, аз един го убих. Аз ги убих. Чакай, дай ми някаква пошенка. Аз съм фул! Абе, Трепи го. Чай. Тарио, вярвам в тебе! Да, така. Аре, добре. Да, оставям ти ги на един хит. Ето! Чакай. Вълчета! Вълча! На малко са. Попали ги. Ай, убила на малко. Ти за колко хилваш пък ти, бе? Дядо Коледа, няма брат! То се труден. Бягай. Чакай, спалва мишката. Тепи! Хайде. Защото се приби като кучи. Абе ти, честит рожден ден. Трепи по барабаните. Барабаните трепи. Барабаните. Бекчо, трепи по барабаните. Не да ги удържам. Ти от дума не разбираш ли? Ще умра. Те хубавото нападнаха, ама аз държа ще умра. Бягай! Човек, при тебе са двама превента цялото им стадо. Хайде, лъчи, Костане! Лъчи тук, приматка. Да ви гушне, сладка. Ти май не разбираш от щупи барабаните. Един го щупи. Не се разпамвай. Чакай да ги изтрепа. Абе! Иду са запалите ви. Селя! Айде! Идвам при тебе! Идвай, убий ги. Ой, вътре! Ти пи отстрани. Чакай, ма! Ей! Той! Бягай! Мене убиха. Имаме само 3 живота. Да, но ми ще започнем.
Бе! Фуков. Хора, после може да правим влогове. Топо. Да. Защото много работи. Пейер. Так. О! Ти беше хубава. Хубава е там. Хареса ми. Берг. Да дам ли? 750 кристала ще ми даде нещо такова. Legendary. Сел. Имам 4 лъвчета, които отваряме. По-силен лък. Не отказвам. Пари. Също не отказвам. Всяко ми даде EXP, направо съм господи. И поженки за хелп страват. И без това и събирам колекция. Човек, знаеш кое е единственото тъпата си игра? Подпри си го с нещо. Например, аз съм си го подправил с бутилка вода. И с чудо отде ще бие, като ми се напие вода. Аре, добър вечер, братко. Аз съм унечко дете на парички. Шека съм много excited. Аре, добър вечер и добре дошли на всички. Аз съм Монера.